Какво трябваше още да купя? Кога ще имаш деца? Кисело мляко, мисля, да простра дрехите също, да звъна на Помниш ли Стефи. какво стана вчера? Помниш Утре ли? имам също един проект Помниш да ли? предам утре. Помниш ли какво Имам, стана вчера? чакай, от 4 часа какво имах да правя утре. Мгм. Оли, не, тези двете се комбинират, трябва да се обади да ги разделя. Мисля, че ми е пълен графика за утре, наистина адски е пълен. Хубаво да се намеря още една работа. Просто сутрин имам 2-3 часа свободни и Защо уикенда. реагираш толкова емоционално? Мисля, че Защо мога да реагираш съм толкова по-полезна от това и емоционално да си намеря всеки път? още една работа и да съм по-заета и по-полезна. Ако и на теб ти се случва често да се опитваш да прогониш едно малко досадно вътрешно гласче, което ти напомня за неща, които не са ти приятни, вероятно използваш защитния механизъм потискане. Аз съм Стела Василева, психолог и психотерапевт. Можеш да ме намериш в Стара Загора на адрес улица Кольо Ганчев номер 27 или да се запишеш час през Супердок, както и на посочения телефон. Във видеото може и да изглежда малко забавно, но всъщност за един човек е много натоварващо да има такива непрестанни гласчета, които му нашепват нерешени емоционални задачи. Когато ние не можем да изтласкаме напълно това в несъзнаваното, което също е защитен механизъм и не е полезно, но нямаме в момента енергията, куража, ресурса да разрешим проблема или проблемите, ако са се натрупали много често използваме този механизъм на потискането, като той работи последния начин. Аз просто сменям фокуса и се фокусирам в някаква дейност, в нещо рационално, нещо неемоционално. Почвам да чистя в къщи страшно много, да се претоварвам графика с задача, да почвам втора и трета работа, да звъня непрестанно на приятели, за да има някой при мен, да се разсейвам с неговия живот, с нещо в настоящето. Това естествено няма да реши проблемите ни, напротив ще ги задълбочи. Един от страничните ефекти, който можем да получим, е трудност да оставаме сами със себе си, защото ни заливат непрестанно негативни чувства, мисли и не харесваме собствената си компания и бързаме по някакъв начин да се лишим от нея. Има и много други, за които няма да говорим в това видео, но едно нещо, което може да направите за себе си, който и да сте, където и да сте, е когато останете сами, просто да запишете всичко, което в момента ви тревожи, като един списък с задачи. Обещавате на тези задачи, че ще ги решите по-късно, когато чувствате, че имате енергия и спазвате това обещание. Сутринта на другия ден, през уикенда, не отлагайте твърде дълго, когато чувствате някакъв ресурс, отваряте списъка и избирате само една задача, в която се фокусирате. Колкото и време да ви отнеме, когато я решите, ще почувствате облегчение и удовлетворение и може да продължите нататък. Не бива да оставаме недовършени неща и нерешени задачи и все пак това не е цялото решение. Това е само една малка стъпка, която мога да ви предложа. За всеки проблемите са специфични, както и неговата възможност да ги решава. Затова, ако решите, мога да ви консултирам на посочения телефон или пък да се запишете час в Супердок. Още нещо, което подготвяме напоследък, са 2 уебинара, кратки, коледни, на тема "Тъмната страна и трудностите покрай Коледа". Заповядайте и на тях. Повече информация в описанието на клипа.